японците от Honda представиха поредната концептуална версия на новия Civic Type R. Ако трябва да бъдем съвсем точни, разликите с показания аналог в Женева тази пролет са само в света и в някои древни апликации. Но за сметка на това, вече се знаят много повече подробности около техническата част на автомобила. Японските инженери се отказаха от атмосферния двигател и под преднека пак отново работи бензинов високо форсиран турбомотор с работен обем 2 литра и максимална мощност 280 конски сили при 7000 оборота в минута. Скоростната кутия е 6-степенна механична, а задвижването става само на предния мост през диференциал с ограничено приплъзване. Ново и адаптивното окачване, което подобно на версия RS на Renault Megane, отзад е полунезависимо на торсионна града. Кормилното управление е с двоен шенкел, което ще неутрализира до голяма степен дърпането на волана. Все пак 280 конски сили само на предния мост не са шега. Спирачната система е производство на Brembo. Друга новост е монтирането на бутон R+ върху волана. След натискането му, окачването се втвърдява и се променят реакциите към командите, подавани от педала за газа и от волана. И тъй като вече почти всичко по автомобила е готово, се очаква серийният Civic Type R да направи своята премиера на пролет в Женева.